Здравей, Иванка, мерси, че днес прия да се видим, да направим този подкаст заедно. Благодаря ти за времето, благодаря, че се съгласи. Знам, че тук цяла година се гоним, нали, кога да го направим, как да го направим. Ето нас, събрахме се и го правиме. Благодаря ти пак отново за времето. Ами здрасти от мен, няма проблеми. Тъмън е по-интересен в момента, така че има какво да си говорим. Да, то за добро или за лошо, ето го сега по-интересен момент от колкото примерно лятото беше. Нещо при да започна за хората, които не те познават, да кажа, което съм сигурен, че в крипто сектора или криптообщността в България много малко хора няма да те познават, но все пак да ти направя някакво минимално интро. Ти си един от хората, които остана супер активен по време на този bear market, независимо къде беше цената, аз мога да ти кажа, че съм ти гледал почти всяко едно видео, в смисъл нямам пропуск между другото. Който не се е сабскрайбнал към твоя канал, да отиде да натисне subscribe бутона, защото просто нали, няма друга причина, нали, ако го интересува крипто, нали, да следи daily updates, какво се случва с пазара и не му се чете много, може би е супер добро summary, което правиш постоянно и с твоите размисли. Така че да, благодаря ти отново и за това, което правиш. Между другото, твоето първо видео съм го гледал, мисля, че 2017 година една скала беше, човек, в смисъл няма да го забравя. Еми то това си е първото. Първото Реално, видео? където си показвам лицето е първото скала Пловдивско тепе. Ня... Младежкия хълм, мисля, че беше. Някой го беше шернал в София Crypto Meetup, между другото, тогава това видео. Ами може и аз да съм. Аз в началото имам няколко видеа ширнати там. След това се направих вече Facebook страница, която че не я поддържам, защото преминах повече време прекарвам в Twitter и там ако споделям нещо, различен тип хора са и предполагам и ти Да. Гледаш в тази посока, но да. Фейсбук е, да, всяка платформа си има нейните плюсове. Добре, тази година, 2023, ние сме на края, днес е 21 декември, на края на годината, всъщност се оказа супер интересна година, въпреки че никой не го очакваше, така ли, по-малко хора го очакваха. Вчера го засекох, от 16 000 сме стигнали на 44 000, днес в момента сме на 44 плюс-минус, нали, както искаш да го гледаш. Имам едно нещо, което искам да започнем нашата така дискусия на кафенци подкаст, както искаш го наречи. Къде сме в цикъла според тебе? Как го усещаш ти в момента? Защото започва да има ентусиазъм. Не бих казал, че има голям ентусиазъм, нали, от масата. Обаче има ентусиазъм. Ти как го усещаш? Къде сме в цикъла в момента? Ако гледаме пак исторически до сега всичките биткоин цикли, които са колко са? Около 4 общо. 4 годишни цикли спрямо халвинга. Би трябвало да сме... Ако редуваме една червена година и 3 зелени, сега би трябвало да е минала първата зелена, след което да предстоят още 2. Но това е пак общото мислене. Винаги трябва да сме готови за изненади тук. Ни предполагам ще развием малко сценариите за до година, за по-до година. Та има теория, която може да приключим сега още до година, да кажем, този булран, ако се изстреляме доста бързо нагоре. Другото, което е, това казах, че може да имаме още 2 години и да повторим нещата, т.е. пак нов връх около халвинга, да се развие така максимално еуфорията до края на 2025, след което пак бер пазар. Но аз малко почвам пак да го поставям това много под въпрос, пак по-късно ще кажа защо. Друг вариант е и да започва дълъг bull market, който да продължи по-дълго от предните, след което да имаме по-дълъг бер. В даден момент в бъдещето аз си мисля, че трябва да имаме дълъг бер, за да изчисти, за да сложи край на тази експанзивна начална фаза на криптото, където имаме страшно много проекти. Защото това нещо не може да го видим, ако 4 годишните цикли продължават и на всеки примерно един bear market от една година, не е достатъчно време да умрат тези проекти, за които няма бъдеще. Така че аз ги виждам нещата, излизаме последните месеци от много подценени нива. Биткоините са преместени със сигурност в много здрави ръце. Доста хора според мен са капитулирали, най-вече от последния цикъл, последната нова вълна, защото тези, които сме от 4-5 на горе години, горе-долу знаем вече как работят нещата. Ако имаме 2 пълни цикъла, сме били доста по-спокойни според мен на бер пазара, но независимо от всичките новини. И от тук нататък сме в ранни фази на... не чак толкова ранни вече. Ранното беше, когато не сме сигурни, че сме в бул. Сега вече според мен си е потвърдено.
И големия въпрос е колко дълъг, колко силен нагоре, като тук може само да предполагаме и да казваме някакви вероятности от проценти, примерно как ние го виждаме, кое е по-възможно, кое не е. Сигурни няма как да сме в каквото и да е от тук нататък, защото имаме примерно all-time high на ходуерите за последната една година, които и с ръст на 150% не депозират, не раздвижват койните. Имаме графика на спада на койните по борсите, което е за първи път този цикъл, което е различното от предните. Може би ще имаме ETF дори само след няколко дни, което е много трудно пак да се предвиди колко нови пари ще се влеят в пазара. Пак независимо дали ще имаме sell the news или не, този процес е месеци напред вече. И така, на базата на това в момента според мен, това покачване е на базата на някакво фронтрънване на новината за ETF-а. Да. Така че дойде ли тази новина, след това ще се прехвърлим пак и на халвинга. И само булиш са нещата вече и самото макро, и с изборната година, и с вече новия връх на индексите. Така че по-скоро предният цикъл, който видяхме, не беше нещо впечатляващо от към което сме виждали исторически с биткоин. 20 и няколко ек. Да. А защо според тебе не беше впечатляващо? Аз имам теория, искам да чуя, ти мисли ли си го? Две неща са според мен. Първи, които ми излизат в главата, макар че аз не им дадох някаква голяма тежест и не излезнах предния цикъл с нищо, защото то пак си е решение за всеки. Напълно окей е да се държи няколко цикъла напред, ако знаем какво държим. Основно биткоин, нали? Другите неща са силно под въпрос. За мен е банването на миньорите в Китай и спада на хашрейта на половина спря инерцията на булрана и направи много демидж на графиката. Имахме много голям спад и от към време нямаше след това възможност да продължим доста нагоре още. И другото е смяната на политиката на ФЕД, което като цяло всичките пазари, ако глобалната ликвидност спре, примерно бързото покачване или дори тръгне леко надолу, защото това нещо движи пазарите в момента. Да. Не е някакви колко добре е икономиката, а изцяло решението на централните банки дали да пуснат, примерно в някой момент да има охлаждане или да продължат напомпването нагоре. Това нещо доведе до корекция на всичките пазари и вече криптото е като много по-ликвидно от имотите, например, веднага отрази. Стоковия пазар доста по-бавно. Имотите те я да отразят, я не. При тях трябва да мине една година сигурно. Да. И това според мен вече се обръщат нещата, т.е. този път не може да го очакваме, най-вероятно също, макар че черни лебеди са винаги възможни. Това според мен ще остави предния цикъл като един от той беше най-слабия до сега, предполагам ще е по-слаб и от този. Аз така си мисля. Тоест, нали, само да кажа тук ясно за хората, които ни слушат, ти не си привържен на теорията, че всеки следващ цикъл ще бъде по-слаб от предходния. Ами, това е сега консенсуса. Това е общото очакване, което пак бута, поне мен ме бута в друга посока. Плюс това си мисля, че имаме да понаваксваме от предния път, но съм отворен за, както казах, за всякакви възможности. Може и около 100 и под 100 да си приключат нещата, но съм готов и за много нагоре, което да е този път изненадата. Да, аз лично също смятам, че тази теория, в смисъл, тя е, така звучи много логично, само че ако примерно има висока ликвидност нали, от FED или от... Защото тук не е само FED, Bank of China, FED и ECB, нали, те трябва да ги гледаме в конгломерат според мен, нали, и трите големи централни банки в света. Ако те дават висока ликвидност, нали, имат висока ликвидност, това няма никакво значение какво е направил биткоин на предходния цикъл, абсолютно никакво значение няма, то просто, нали, така не, че парите се обесценяват. Да. Ти казваш специално за цикъла, че смяташ, че в момента може би вече в смисъл доста повече по-булиш, отколкото предходния цикъл по това също време. Това е реално едно края на 2019. Нали? Тогава беше, защото тогава тръгнахме от 3К, аз си го спомням много добре, от 3К стигнахме 14. Нали? Сега не коментирам причините, те са различни, всеки път са различни. Сега сме от може би 15 на 44, нали? В смисъл, аз го гледам в пъти, не е чак толкова по-различно от 14, според мен.
Ами предният път е близо 5x. М, Този път все още няма и 3x. да. Предния път не направихме сапорт. Изкачването беше доста бързо. Нямахме моменти, където цената да се позадържи, където ако имаме корекция да спре на тези нива. Докато този път имаме няколко месеца на около, или няколко удара в 30-32 нивото, което би трябвало вече да е стабилен сапорт, защото това ниво е 2-3 години назад. Ако гледаме графиката, много пъти цената е удрала отгоре първо, преди да пробие за финални капитулации, след това отдолу нагоре няколко пъти. Този път е нещо за сега средно между предния и по-предния цикъл. Малко по-бързо сме от 2016, но не много по-бързо. И по-бавно от предния. Но от тук нататък, сега ако трябва да търсим здравословно да се случат нещата следващите няколко месеца, ще е много по-добре да имаме някаква корекция. Да поуспокои малко емоциите, защото за някои хора вече започват да са такава в лека еуфория, особено които са така купили по-силните аутове или са взели някакъв airdrop или имат някакъв мемекоин. Би било най-здравословно сега да охладим страстите и много по-спокойно вече ще съм пак дори месец да мина след това, тогава да приближаваме стария връх. Но не бих заложил на това нещо голям процент, че да продам, че да купя корекцията, защото знам, че сме в сравнително ранни фази. Примерно аз това, което си мисля, ние с тебе сме го коментирали, тези 70%, които са ходуерите за последната една година, ако нямаме едни поне 10% спад надолу, не е много логично да търсим вече, да гледаме, че сме към финала на цикъла или да е някаква много опасна фаза. Трябва да имаме там някакво изсипване, за да видим вече, че хората започват да... Тези, които държат от доста време, са преценили да вземат някакъв профит или пък вече имат по-голям риск апетит за аутове, искат да трейдват там на казиното, където им е... могат да са по-отпуснати, когато имат някакъв по-голям профит вече. Така че в ранни фази сме, че да залагаме на корекцията, че да купим после и това е моето мислене. Да, това въобще на мен ми изглежда абсурдно, между другото. Смисъл, да излезеш сега, за да влезнеш после това, звучи ми абсурдно на мен, между другото. Не знам защо така го... Аз въобще даже не ми минава през акъла, защото ти го коментира тук в един подкаст наскоро, нали, смисъл, нали, на гредната база го гледах. Да. Добре, а ти, само тук да го обясним, защо според тебе, смисъл за повечето хора, защо според тебе тези хора, които са над 70% не излизат в момента? Защо според тебе? Явно са направили изводите от предните пазари вече, от предните цикли. Аз съм примерно в тези 70% и както и сега и с теб си говорихме, може би си и ти, това, което виждаме до сега, не ни изкушава. Не сме тук, както другите традиционни пазари, да търсим няколко десетки процента. И осъзнаваме ли потенциала, знаем ли какво притежаваме. Явно все повече хора са си направили изводите от предните пъти и това е напълно логично вече. Когато примерно излезнеш по-рано и цената продължи доста по-нагоре след това, ти да излезнеш и един път, и втори път, и трети път, после спираш вече да излизаш, защото пазарът е оставил доста назад. Това е, няма... Добре. Айде да го завъртим тук към биткоин доминацията. Това е една тема, която мен лично много ме вълнува. Според тебе е топна ли биткоин доминацията? И нека само да дефинирам какво значи биткоин доминацията. Биткоин доминацията е целият криптопазар и какъв процент от него като стойност е биткоин, нали? Просто да е ясно за всички. Тоест, като market cap го гледаме, а не като някаква бройка коин или нещо от сорта. Примерно в момента market cap на целия криптопазар е около 2 трилиона долара. Биткоин примерно в момента беше около 800 милиарда. Примерно. Казвам го така, по спомен го казвам. Тоест около 50 и... не, може да съм объркал тоталката, но около 54% сме в момента. 54 сме с стейбъли. Ти имаш ли го някакъв? Което е хубаво. Имаш ли го хубаво е да... я да пробваме пак да ширна. 54 са стейбъли, като... само че... нещо не мога да натисна върху share. Ако можеш да го шернеш, ще е също добре. Добре. Не, готов съм. Така. 54 с
малко мои познати и 58 без, което е да гледаме и на двете. Накратко, моята визия, всъщност ето така, също мога да го направя да се вижда повече, е, че в момента все още сме в биткоин сезон. Така аз ги виждам нещата, по-макро, по-дългосрочно. Не за няколко месеца период от време, а по-скоро, да кажем няколко месеца, но повече месеци. И имаме два алткоин сезона до сега. Като в първия беше малко по-продължителен, да кажем, че имаме мини алткоин сезони. Вижда се какво показвам сега, нали? Да, вижда се идеално всичко, да. Благодаря. Вижда ли се къде? Да. Та 2017 големия спад на доминацията на биткоин, след това биткоин сезон е цялото това изкачване според мен от 35 до 74. Следващия алткоин сезон, доста кратък, но много мощен последния път. И сега за мен все още сме в тренд нагоре, като пак ако сравняваме нещата исторически преди, какво се е случвало, обикновено биткоин доминацията върха е след all-time high на биткоин, когато са големите движения, защото нямаме вече резистанс. Когато биткоин или и нещо друго в крипто пробие, но обикновено другото следва биткоин, така че има шанс, ако е някой алткоин, а биткоин дропва алткоина, да не ги направи тези неща, както ги прави биткоин. Когато пробие в нов връх, нямаме резистанс, имаме голямо движение нагоре, което изсмуква силите или взима още доминация от алткоините и идва този момент, в който преди малко ти казах, вече хората в биткоин имат по-голям профит, започват да се заиграват с по-рискови неща, взимат профит към стейбъли или диверсифицират или каквото друго там са решили в други активи. Според мен все още сега не сме видяли такова голямо движение на биткоин нагоре, което да скуизне аутовете доста, да вземе от тях, след което да очакваме вече алткоин сезона. Така че цялото това изкачване на аутовете последните месеци, което за някои аутове въобще не е слабо, примерно Solana и немалко други, все още не е за мен алткоин сезон. Така че да си представим пак това нещо като дойде, какво ще е. И пак идва въпроса колко скоро ще е този нов връх за биткоин. И аз така ги виждам нещата. Тук пак набързо мога да покажа. Вече това нещо съм си казал, че целият bull маркет няма да го изтрия с момента на купуване, чакане, аутове и продаване. Аутовете съм ги сложил след стария връх от близо 70, но може би няколко още десетки К нагоре, по-скоро ще е времето за тях, защото именно тук трябва да е голямото движение на биткоин и предните пъти мога веднага да покажа. Когато пробиваме 20 000, тук до 35 изобщо става за няколко дни, айде да кажем няколко седмици движението нагоре и тук вече е време за аутове и тук естествено още по-нагоре, като това е много динамично, много трудно. Аз сега го казвам и звучи лесно, но и за мен и за хората с опит няма да е толкова лесно в кой момент точно да стане аутовете. Пак ще е нещо като DCA, но не DCA, където имаме една година по даната, а DCA в период на дни, седмици с аутовете. И ще е, пак казвам, много трудно. Тук също пробива на стария връх и бързото изкачване, голямо движение до към 3000 имаме почти, но тук движенията нормално да са по-големи, като капитализацията е по-малка. И пак времето за аутове е било след стария връх. То тук всъщност беше и първи алткоин сезон. Така че всичките тези изводи до сега, които съм си ги направил, са на базата на тук какво се е случило. Да. Та общо взето, доминацията за мен също е много интересна, защото това е играта от тук нататък. В кой момент да се предприеме малко повече риск и за сега все още аз не мисля, че е дошло това време, защото имаме ли голяма корекция сега, което е напълно логично да се върнем до около 30. Не очаквам доминацията на биткоин да пада и аутовете да се представят по-добре. Очаквам те да имат още по-голяма корекция от биткоин. И оттам нататък си чакам вече новия връх, като това е пак мое решение на базата на това, че съм в повече цикли, по-консервативно не искам прекалено голям риск, защото знам, че аутовете могат да направят и в bull market корекции от над 50, 60, 70% дори.
Тук един въпрос, защото това е интересно, защото тази графика мен лично много ми харесва. В смисъл в идеалния свят много ми харесва добре. Ако примерно по време на аутовете, защото ти го кажеш това нещо, по време на аут сезона, където там си го сложил като след чакането, започнеш да видиш изсипване в този период, не казвам и в долната му граница, в горната му граница, нали? Аз също смятам, че направи биткоин нов all-time high, смисъл, въобще не го коментираме това нещо, но някъде там започнеш да видиш ходварите да изсипват, няма ли те накара това нещо поне да продадеш след примерно една-две седмици? Аз последно си мисля, след нов връх и тези 10%, които казахме на ходоварите, ако паднат, да си взимам на всеки 5-10 хиляди нагоре някакъв малък процент от портфолиото, независимо какви са новините и какво е всичко останало. Значи една част ще се запази в много студен портфел, където този цикъл няма да се пипа. Освен ако абсолютно не изненадаме нещата много сериозно нагоре. Но като цяло силно вероятно е да се остане тази част. Друга част ще е отделена за аутове, като това изцяло зависи доколко ще се вдигне биткоин доминацията. Ако вдигне до старите 70% и сентимента към аутове е доста лош, това ще е доста, така ще ме бута към тях. Ако не стане чак толкова, няма да рискувам кой знае колко. Така че изцяло зависи доколко ще сметна, че аутовете са подценени. А може всичките тези неща, които си ги мисля и да не се случат, защото примерно съм си мислил, че Total 3, където вече минаваме това ниво от 450 милиарда, което тук също потвърждава допълнително още булмаркета, че хората предприемат повече риск. Аз си мислех, че това нещо ще стане малко по-напред в цикъла. Предните пъти поне е ставало, тук сме били около новия връх на биткоин. Така че аутовете пак изостават, но се представят сравнително силно, което е до някъде изненада за мен. Така че мисля си някакви планове, но всеки момент са възможни изненади. Друга изненада за сега е Ethereum. Да, това иска да отиваме нататък към него. Това е много интересно. Да, графиката рисува едно доста дългосрочно M, което изглежда за мен доста bearish, което е различно от не само нови силни аутове като Solana, а и дори стари, които са позабравени, помпят повече от Ethereum, което е доста странно, доста голяма изненада за този цикъл до сега поне. Така че ние си кориме не планове, но пазара се знае неговото и от тук нататък се нагаждаме по някакъв начин. Съгласен съм. Прямо от това, което се случва. Тук тръгнахме от началото за сценариите за напред. Ти как, нали, ти каза един сценарий, смисъл най-било здравословно корекция. Имаше други, нали, смисъл здравословна корекция след някакво, примерно 1, 2, 3 седмици, 5 седмици, 1 месец, смисъл това ние абсолютно никой не го знае, разбира, защото все пак криптоцикъл е и криптопазара като цяло е супер волатилен, нали, това въобще е шорт-търм, нали, абсолютно абсурдно да знаем какво ще се случи. Нали, всеки, който има някаква кристална топка и там някакви чертежи, за мен лично не може да го, нали, не е сериозно това до някаква степен, нали. Ние не знаем какво ще се случи, но въпросът ми е какви според е другите сценарии потенциално, които могат да се развият следващата една година. Защото единия казваме с корекции в начало, след това продължава булмаркета нататък. Другия, имаш и друг сценарий според те, който може да се случи? Първо варианта с корекцията, ако сравняваме примерно и с 200 седмична, тя вече е на около 30 хиляди, така че това ниво е много сериозен съпорт според мен. Под него много малко вероятно, особено без черен лебед или някакви други сътресения на пазарите. Така че това го казахме като една възможност, която ще е най-здравословна от тук нататък. Друга възможност е, има теории на, да кажем, малко хора, но от няколко места ги чувам, че понеже нямаме blow-off top предния път и стояхме 3 месеца примерно около върха, след това двоен връх, но тук по никакви индикации реално това не беше връх. Там P-Cycle топ и всякакви други, и RSI беше на много по-ниски нива, така че да кажем, че топа от към еуфория е бил април още предния път. И, има теория, че булмаркета, започнал 2019, все още не е приключил. И сега може да сме в последната вълна нагоре. Малък процент слагам на това нещо като възможност, защото ми е нелогично, ако това е така, би трябвало до година някъде да имаме връх и то да направим подобно движение на това, където изкачихме до 14 за много кратък период от време и до 64, където тук след COVID-а се възстановихме много бързо.
Ако тази 21 седмична вече не сме я тествали, да кажем 2-3 месеца и е време да сме някъде поне около нея, защото дълъг период от време, когато ние я тестваме, след това я пробиваме. Пак аз съм по-склонен на това да се доверя като анализ от нещата, което съм виждал в миналото, и дори да имаме много булиш новини с ETF-а и примерно някакви държави да акумулират или каквото и да е, видим ли толкова дълъг период от време, както тези два момента, когато не тестваме 21 седмичната, за мен ще е сериозна индикация, че може да сме, примерно да правим някакъв връх, който да е поне месеци след това да имаме по-голяма корекция. Корекция, която е примерно като тази, където имаме около 50% или колко, над 50% паднахме. Толкова. Или тук нещо пак като мини bear market. Или пък дори още по-сериозен bear market да започне. Така че това нещо за мен е доста важно да го тестваме, да правим някакъв съпорт по пътя изкачването нагоре. Ето, тук примерно както прескочихме този целият момент от 10 000 до 35 се изкачихме, тук вече нямаме съпорт и може би за това падна и bear маркета по-надолу от предните пъти. Пък и не се изкачихме прекалено нагоре. Но ето, когато направим някакъв съпорт и изкачването вече е приключило тук на 64, веднага цената спира на това ниво след това. И вече дали ще го пробие дългосрочно, пак няма как да сме сигурни. Но това е много здравословно за графиката. Така че, да кажем, пак казахме с корекцията, булмаркета по-дългосрочно ще продължи според мен напред. Ако нямаме такава корекция, става по-опасно. Аз започвам да съм по-напрегнат за това какво предстои. И ако стане това нещо да избързаме примерно с нов връх преди или около халвинга и не тестваме тази 21 седмична, пак дори че не сме отишли на 100, 200, 300 и мечтаните суми за доста от нас, пак ще е време за някакво взимане на профит, защото не е технически здравословно поведението на цената. Да. Това за сега пак вече видим ли следващите месеци какво се е случило, пак правим изводите за по-напред. Добре. Тоест, наистина трябва да сме отворени към всякакви възможности. Въпросът е, за мен вече няма смисъл да говорим за нови дана. Няма смисъл да се повтарям. Пак, както казах, биткоините са в здрави ръце. От тук нататък въпросът е колко бързо ще стане силната еуфория. Аз имам един тук интересно нещо, което да те върна една стъпка назад за преди еуфорията. Този bear market беше много тежък, нали, според тебе. Всъщност той беше ли много тежък според тебе? И как го оценяваш прямо предходните bear market ти? Защото това е какъвто е бил bear market, такъв и bull market. В смисъл замисли, ако го разгледаш. Нали, смисъл, нали, антиподи се, разбира се, тотално на 180 градуса. Какво мислиш за този bear market? Как го усети ти? На мен ми беше най-лесен не може да се каже най-лесен, сходен горе-долу с предния. От към новини беше много по-брутално този път. Ако хората, примерно, не гледат само графика и в минало какво се е случвало, следят всичките тези фалити, регулации. В това отношение, аз просто като цяло вече убеждението ми към биткоин за 10 години е на такова ниво, че аз съм се нагледал на хардфоркове, на банвания, на кой ли не човек, който е на много високо ниво в световните финанси, примерно какво казва на биткоин, и въпреки това биткоин прави ексове след неговото изказване, така че трудно може да ме бутне нещо, да ми свали убеждението. Аз в момента, ако имаме някаква корекция от 50%, няма да трепна, няма изобщо да го сметна независимо, защото те хората пак ще го свържат с някаква новина, но пак няма да го взема на сериозно. Така че с годинките на този пазар, всеки следващ път за мен е по-лесно. Даната са много лесни също, всеки път. Знаем по много индикации кога биткоин е силно подценен и няма голямо значение вече дали ще има ново дъно, дали купуваме точно дъното. Знаем, че е време за DCA. И
Оттам нататък вече сега малко по малко става по-трудно за отиграване. Все още за мен е лесно, защото сме си в период на чакане и тук е трудният момент вече. Тук е момента, в който колкото и опит да имаш, виждаме колко бързо се сменят емоциите. Примерно сега е сравнително еуфорично, след 2 месеца може да е пак свързано с доста страх и да очакваме нещо надолу, нещо по-сериозно надолу. Bear маркета, различното този път беше, че пробихме 200 седмична и примерно в Looking to Bitcoin някои индикатори, така малко още по-надолу слезнахме от предните пъти, но нищо драстично. За Bull маркета казах, не съм сигурен, че Bear маркета е... Примерно, да, логично е колкото повече страх имаме, след това толкова по-сериозна да е еуфорията. Но не знам, някой, който е за първи път в тази фаза, ще е изживял пазара по един начин, за мен е съвсем друг. Аз затова и правя тези включвания с видеята от време на време, да кажа, че това не е нещо ново, което не се е случвало преди, така. Да, а кои сте най-интересните ончейн индикатори на тези? Смисъл, това сте и преди сме го говорили, може би на живо, но интересно е да го минем пак. Може и аз да споделя, разбира се, ако и на тебе. Ако искаш, да. Да, в смисъл, кои сте на тебе най-интересните ончейн индикатори като цяло? Честно казвам, последно време не съм минал през Looking to Bitcoin, не ползвам някакви платени услуги, където да ми кажат къде точно е върха или дъното. Малко съм скептичен към дори най-скъпата услуга да ползваш, да си сигурен, убеден, тук точно е върха и тук излизаш с голям процент от портфолиото. И тези най-познатите там, когато мина през Looking to Bitcoin, добивам някаква представа дали сме подценени или надценени, но да давам някаква голяма тежест, те с времето част от тях и се чупят. Което... И те си ги реаджестват по време на bear маркета без на никой да кажат. Примерно, така че те са ни ориентир по-скоро дали сме подценени и надценени и моята игра, и това е за мен правилната игра, е да гледаме години напред. Няма как следващите няколко седмици, ако гледаме пазара да не ни излъже. Просто съм убеден, пробвал съм, опитвал съм някакви по-краткосрочни неща, отдавна съм се направил извода. Така че точно да кажа някакви индикатори, в момента даже не ми идва на ум. Всички те ги взимам като под един общ знаменател да добия представа просто къде сме в цикъл. Да, окей, разбрахте. Добре, ние скоро с те бяхме на Ботев Пловдив. Само тук да вметна това нещо. Много ме изкефи как всички тогава, като отидохме на Ботев Пловдив, в смисъл имаше някакъв много интересен вайб. Не знам дали ти ли го усети. Беше много приятна вечер. Да. Какво ти беше впечатлението от събитието? Първо ние бяхме така биткоинери събрани, разговорът ни беше доста интересен. Точно компанията, в която искам да съм. Отделно самата обстановка, като стадиона е нов и скайбокса и самите условия и матча върви и публика и Джо Накамото обикаля с неговия микрофон и с някакви биткоин тениски, логота. Впечатлението ми е, че искам отново. Нали? В бъдеще, да, абсолютно. При по-напреднал и Бул би било супер да се правим срещи там. Колкото от към Ботев, ако питаш като тяхното решение да подкрепят биткоин, за мен е в много смислен момент от цикъла, пак в много така ниско рисков. И аз съм доста убеден, че те ще имат полза от това нещо. Дори малко предполагат колко сериозна ще е тази полза. Така си мисля. Не знам точно по какъв начин ще се извъртят нещата, но всеки, който е рано в биткоин, според мен ще спечели. Да, много хора не го съзнават това, че той е всъщност реално първия клуб, който приема биткоин, смисъл като разплащателно средство. Първия професионален, да. Защото другите, които са, те са супер малки. Сега няма какво да се лъжа, нали? Сега на What Bitcoin Did, там на Бетфорд, технието е едно, тук с тебе сме на площадката отпред. Аз го знам клуба, защото съм бил там, нали? Не нещо. Най-вероятно, ако има дерби на първите два така по-сериозни биткоин отбора, Ботев трябва да ги смаже. Но то не е това, нали, важното. Идеята е да има настроение и добре. Да се интересни ли да ми там? На мен лично ме е интересно следващите години
понеже това нещо си е така сравнително сериозно. Не е поредният малък бизнес, кафе, което слага лепенката биткоин и приема на телефона. Те си имат на няколко места различни, имат си такива биткоин ATM-и, бизнес за милиони, макар че нямам представа точно доколко е сериозно. Готеното е, че се случва и в моя град, което ако има такива допълнителни събития, би било много, много позитивно за мен. Примерно, ако мисля в някой момент да живея в чужбина или нещо такова, ако имаме такива събития и имаме готиното общество от хора и срещите си правим там и това пак е някакъв тип нетворк ефект, който много трудно да го пресъздам другаде по света, ми е стимул да остана тук и аз по някакъв начин да подпомагам цялото това нещо. Добре, ти как си обясняваш? Ето този въпрос съм го задал и преди на един твой познат, също наш общо познат. Как за те какъв е успеха на биткоин? Защото ние тук минахме през цената, през сценарии на цената, нали, някакви хипотези и така нататък. Те си изцяло хипотези, нали, за повечето, нали, за хората да не го мислят, нали, че е някакво предсказание. Ботамайна, как ти го усещаш като успех? Какво за теб е успеха на биткоин? В смисъл, какво значи това нещо? Как си го представяш? Много по-дълбоки са нещата, когато вече години наред се задълбавал, особено в мислите на OG-тата, на хора, които са в биткоин още от началото. Успеха е глобална световна резервна валута, след което преобръща, според мен, цялата подредба на света, т.е. правителствата стават по-малки. Насилието вече не е толкова profitable, не е толкова важно кой е с най-силната армия, защото в момента във фиат свят това е най-важното. Ако реално това баква силните валути. Имаше едно меме, даже наскоро го бях споделил. При фиат света печели най-силния, физически най-силния, което е много, ако гледаме в много дълъг период от време и стотици хиляди години напред, това ще е някаква фаза от развитието на човечеството, която ще са малко тъмни времена, целият този фиат свят, в който сме в момента. При Proof of Stake имаме победител е този, който е най-богатия. Т.е. пак е счупено цялото това нещо. Няма бъдеще, според мен, Ethereum като пари на земята. Никой няма право да произвежда и да взима лихва, особено ако имаме и премайн 60% и така нататък. Счупено още от началото това нещо като пари. Може да играе някаква друга роля, но не е тази. И при биткоин имаме там е победител всеки с Proof of Work вече. Тоест, даваш стойност, ти по някакъв начин вече печелиш и ставаш по-богат, не даваш стойност, падаш надолу. Защото в момента в сегашната система и в Fiat, и в Proof of Stake, без да даваш стойност, можеш да стоиш на върха за винаги. В Fiat, ако си много силен физически със силната армия, и в Proof of Stake, защото вече ти държиш голямия процент от, да кажем, от парите. И така ще има едно разместване в иерархията по света на всяко едно ниво. На ниво примерно от най-малката компания, най-малкия бизнес до ниво международни отношения. И цялото това нещо е много голяма еволюционна стъпка за човечеството. Не знам точно дали го описах. Опитах се да максимално кратко, но нещата за мен са много, много дълбоки. Не е нещото, с което гледаме ексовете и увеличаваме. Това е половината или под половината от да, те си важни, човек. Ако нямаме забогатяване на хората, които имат биткоин, те как ще... Казвам го, нали, очевадно е малко, нали, защото нали, ако нямаме хората, които държат биткоин, не забогатяват, т.е. този нетворк ефект той секва в един момент, нали, под една или друга форма. Но всъщност не е това нали, цялата идея в крайна сметка. Цялата идея е да не сме част от тази нали, централизирана система, която всеки един ден ето инфлация 8%. Аз какво съм направил за тази инфлация тази година? В смисъл за тия 8%. Аз не ги искам тия 8%. Искам да ме отпишете, ако може по някакъв начин от тази схема, нали? Но не ти дават възможност, нали, за това нещо.
Ако имаме свободен пазар и пари на свободния пазар, Джеф Бут го казва според мен много правилно и това много и професори, и икономисти в момента не си го изобщо представят за възможно, но дефлацията е ако имаме напълно свободен пазар с свободни пари. Това е най-логичното нещо. Технологията подобрява, т.е. заради подобренията в технологията цените трябва да падат постоянно за винаги. Това също за мен е много положително от към разпръскване на богатството. Да. Защото с инфлационна система то се концентрира в хората с активи, а в дефлационна най-ниската част от прослойката има достъп до парите, основно. Няма активи, но има до парите. И ако активите стават по-евтини, активи има предвид пак основно недвижимо имущество ми излиза най-така първо в главата, ще става по-достъпно за най-ниската част, което пак е някаква не концентрация на богатството, а разпръскване на богатството. Да. Какво мислиш за Ел Салвадор? В смисъл, как оценяваш ти този проект до момента? В смисъл, проектът Ел Салвадор като тяхното приемане на биткоин и разбира се, използваемостта на биткоин там. Смисъл, как ти го и какво точно се случи за 2 години? Защото този въпрос аз на всички ще го задавам и за напред ще го задавам, защото това е много така, той е флагман проекта в момента в биткоин сферата като цяло. В смисъл, на първо място първата държава. Какво мислиш за тях? На наш език, ако трябва да го кажа, пак първото нещо, което ми излиза в главата, Ел Салвадор в момента е след много сериозен bear market в ранните фази на bull market в неговото развитие. Да. Така си мисля. Той ще е мястото, в което ако този цикъл, примерно, както си говорим, очакваме покачване на цените, много други държави би трябвало да видят нещата, които се случват там. И пак зависи от техните лидери, политици, дали са склонни да предприемат такава стъпка, но със сигурност би трябвало да има следващи подобни държави. Аз не съм бил там, нали, имаше тук немалка група от България, различни смесени впечатления, може би е много рано още и то няма как да стане за няколко месеца или 1-2 години, особено и в bear market, но аз си мисля, че там потенциалът е много голям и едно от най-логичните места по света е именно страна, която няма собствена валута, била е с долар, на долар стандарт, нямат какво да губят. Тези, които в момента държат монопола в фиат системата, и това е красивото в цялото нещо. Тези, които са най-далече от монопола, могат да спечелят най-много, тези, които са най-близо, пък могат да загубят най-много. И пак това ще е едно разместване на световната шахматна дъска, да имаме по-голямо пак равенство между държавите по богатствата, защото при фиат света може да станат много сериозни разлики и богатите, които държат монопола, опитват да го запазят това нещо. Тоест, примерно, няма полза някой да даде в Африка, в бедни държави, да има достъп до кредит, до банкови услуги. Умишлено могат да се държат, примерно, техните валути да останат само в самата си държава. Тоест и между самите африкански държави релсите да не минават извън държавите, камо ли по света. Докато с биткоин пак нещата стават съвсем различни и това имаше на един подкаст ми направи голямо впечатление колко Микеланджелота или колко гении сме погребали в държави, които защото примерно да се роди някакъв такъв гений е 1 на 1 милиард, да кажем, или много е рядко. Докато в тези държави, където монетарните релси са затворени в самата държава, човек не може да си покаже истинските качества. Докато сега с биткоин и цялата тази глобална свързаност, без възможност за по някакъв начин цензура, някой по средата да е посредник, се отваря би трябвало една нова икономика и напълно един нов свят да се отвори с много сериозен икономически растеж. Защото в миналото, когато сме били при бартер, например в началото, най-още когато се заражда всичко, докато не съвпаднат всички желания на всеки, който търси желаното нещо от него, не приключват всички сделки. И това прави много сделки невъзможни да приключат. С златния стандарт, примерно,
вече имаме, понеже всички валути, не съм сигурен, но би трябвало всички да са подплатени с злато при различен курс, но имаме някаква предвидимост вече и световната търговия може да доста да се развие. Това нещо продължава и в фиат света, но с много спънки и при биткоин вече пак има теория, която пак за някои хора ще звучи безсмислено, но с биткоин ние за първи път имаме вече пари. Всичкото при биткоин е като някакви експерименти, за да се стигне до него. И с него вече би трябвало световната икономика и свързаността и правенето на бизнес да е толкова лесно, че да имаме някаква златна ера за човечеството, някакъв нов ренесанс. И пак аз така ги виждам нещата, като не знам колко време цялото това нещо ще отнеме. И не знам и старата система доколко ще се съпротивлява за това нещо, защото много реално нов световен ред имаме. Световният ред в момента на фиат системата и на, пак както казах, насилието, оръжията и армията. Но живи и здрави да сме, аз това е примерно едно от нещата, когато съм си мислил дълбочина за биткоин и да живея по-здравословно, да съм жив и здрав следващите години, за да мога да видя тази промяна. От една страна, защото и аз си мисля, че ще се облагодетелствам и всеки друг, който е в биткоин основно. И отделно ще виждаме едни много позитивни промени по света, където ние, както си говорихме, хората, които сме в биткоин, защото аз виждам доста като правилната тълпа, не само в България, в чужбина, особено макситата, макар че има някаква токсичност, но това е защото разбират колко хиляди пъти по-важен е биткоин от другите неща в крипто. Това, ако е следващия елит и това, ако е тази прослойка от света, където богатството е в нея, ще е насочено бъдещето на света в много по-положителна посока, отколкото сега, където имаме войни, имаме насилие, имаме корупция, имаме някакви схеми постоянно. Банките, JP Morgan, примерно, как Джейми Даймонд последно, където пак каза, че сме в хората в биткоин престъпници, едни и същи неща повтаря, в същото време е платил колко десетки милиарда глоби последните години. Но това никой не го казва. Те са добре, така, те са чисти. По мейнстрим медията. Ние си го знаем. Така че аз съм, не знам, много позитивно съм и с интерес очаквам следващите години как ще се развият нещата. Просто черна дупка е за стойност биткоин от сегашната система във всяко едно пак отношение, от всеки инвестиционен клас. Не само самите фиат валути, които са там около 100 трилиона, но и недвижимо имущество, където е нелогично човек да притежава повече от 2-3 имота вече след биткоин. За мен поне. Защото ти реално, има хора, примерно Гран Кардона е с хиляди или там с стотици сгради, не имоти, даже не знам, сигурно не си знае точната бройка. Това е цялото нещо, нали? Той е намерил сега в фиат системата с кредита, монетизира нещата добре, но това нещо, вече този модел ще е разбит при биткоин стандарт. Много от фиат в момента моделите и как хората стават по-богати или не, се променят при дефлационен свят. Да, така е. Но самия преход какъв ще е, пак много интересно. Дано да е мирен и да е... Да, това първо е най-интересно дали ще е мирен, обаче другото, което аз ми е много интересно, виж го, погледни го в България, ето минаха 2-3 цикъла, вече имаш барове, нали, си на пламен, прино бара, биткоин, нали, нали, това са хора, които ние познаваме, които ги движат, нали, има и доста други примери, само, нали, така, от последните 2 месеца казах, нали. Виж хората, които се занимават сериозно с това нещо, как качествено започват да променят средата, в която живеем. В смисъл, ако се замислиш отдалече, нали, по тази тема. И това за мен е, нали, биткоин да успее, защото виж, отиваш примерно на бар, плащаш си с биткоин, всичко е чисто, няма проблеми. Нали, всичко е точно, нали. Няма маса да ти върна, маса да, нали, така нататък. В смисъл, доста неща се подобрят, няма някаква драма там. Въпросът ми е, че виж как хората, които завъртат 1, 2, 3 цикъла, сериозни са, нали, смисъл, нали, казвам го, сериозни са, нали, защото тук те много хора са били в тия цикли, нали, само така да кажа, но много малко хора са останали. Виж как те качествено започват да променят средата. Ето и Ел Салвадор е друг такъв пример. Само малко там в Ел Салвадор, нали, в един момент от един плаж, защото буквално от един бар на един плаж, нали, сега грубо казвам, нали. Техният президент отива там или там се свързват с него и става му интересно и ето виж до какво довежда.
Виж до какво довежда. Нали? Смисъл, един бар на един плаж, буквално смисъл на дума. Това не е утопично, това е просто самата история. Нали? Така каквато е. Да. Ами началото е, съвсем в началото. Просто, пак както казах, с интерес може да очакваме следващите години, защото ние направим ли нещо... Примерно аз бих тръгнал също по тези стъпки. Направим ли един силен булран, предполагам могат да се удесеторят вече подобни проекти. Да. И сега с Ботев, което ми направи впечатление е, че има надпис Ботев приема биткоин, не малък, на всичките там каси, където може да си купуваш бира, вода и всичко друго, което преди да влезеш на стадиона. Като там има доста поток от хиляди хора, които виждат този надпис и някои от тях със сигурност са си казали, това не беше ли пирамида, как така, откъде на къде. Има примерно 10% отстъпка в феншопа и имаш битомат вътре в самия феншоп, което ти е логично дори да си купиш биткоин, за да си купиш нещо след това, защото ще ти излезне по-ефтино. Имаш там примерно 2-3% при покупката загуба, но пак ти идва по-ефтино след това. И в този процес ти виждаш какво купуваш, виждаш как става транзакцията, виждаш пак колко е лесно всичко, колко реално е бъдещето. И това нещо, ако те накара да се така позамислиш, да си купиш на Сейф един книгата, примерно, и тръгваш по един път, след който няма връщане вече. Няма биткоинер, който да се е върнал обратно в стария свят, когато е разбрал нещата. Да. Тоест, нали, може да вземе да си диверсифицира, да си прави там циклите, да си ги отиграва спрямо неговия стандарт, доколко има нужда от някакви други там удобства в живота, но няма как да се върне на старата система да мисли, че биткоин е измама. И този процес е в едната посока само. Да. Тебе, друго нещо, което сетих да те питам, което на мен ми е много интересно, защото вече два цикъла, нали, пълни казваш, че нали, си минал, което си е, нали, аз нямам два цикъла, аз мога да кажа, че имам един цикъл пълен за себе си. Кои са хората, които според тебе успяват най-много? Как ги... Имам пред, като казвам успяват, не в, нали, тук не говорим за суми, говорим за хора, които са най-сериозни. Как са тия хора? Защото, давам ти го пример, имам познати и познати. Едните се интересуват повече, аз на всички така едно и също нещо. Не си сменям, нали, тезата, да казвам абсолютно едно и също нещо, но ми е интересно, нали, този bear market забелязах, едни хора много се заслушаха това, което казах, други хора грам не го видях и това не беше свързано с колко е интелигентен, не знам. Да. Какви са твоите наблюдения? Много интелигентни хора има, които не разбират биткоин. И е много лесно да се види дали някой според мен го разбира или не, като естествено няма едно ниво да кажеш разбира го или изобщо не го разбира. Някъде по средата е всеки. Ами, кои са... Тези, които за мен гледат дългосрочно са хората, които са в час като цяло на пазарите. Тези, които са думи и гумари и очакват постоянно рецесия и криза, при инфлационна система, където парите математически сигурно, че ще се обесценяват, са най-губещите според мен. Защото дори и да чакаш срив на имоти 5 години, пак си сериозно губеш. Ако си примерно в Fiat и чакаш всичко просто поскъпва от тук нататък. Не от тук последните години. Така че тези, които за мен, примерно сега, има хора, които са по-хазартно настроени. Има хора със сигурност, които искат сега да изцедят всичко на този булмаркет. Искат да направят големия удар. Искат да стигнат сумата, с която се променят живота и изобщо не мислят за следващия булран след това. Аз примерно си мисля, ето както казах с тези по-дълбоки мисли за напред с биткоин каква ще е промяната. Този път мисля какво ще е, но със сигурност, понеже имам визията колко ценно ще е това нещо в бъдеще и споменах в началото, че една част изобщо няма да я пипам. Гледам и за следващия буран, и за последващия, и за последващия. И живот и здраве, ако всички сме добре, може на внуците един ден да разказваме как сме минали през втория, третия, четвъртия халвинг, а тогава трябва да сме към 10-тия вече. Примерно, да, не знам, или 6-тия, 7-я, 8-я. Да. Тези хора, които имат визията за следващите няколко халвинга, защото примерно аз очаквам следващите години да има държава, която да си жертва валутата за биткоин. И това ще е първата държава, която ще се възползва максимално от това решение, както MicroStrategy го направи с Sailor.
И няма да има втора държава, която да може да го повтори това нещо със същото количество биткоин, която първата държава ще успее да вземе. Като пак много интересно кой точно ще държи биткоините, дали ще е в полза на държавата или за нейните лидери, но това аз го виждам в следващите години. По-зум-аутнато, който гледа, той е като отговор на въпросите. Примерно сега за S-кривата пак сме говорили, където сме преди 5%. Всичко, което си говорим в момента с тази корекция дали ще стане или не, е шум, ако гледаме голямата картинка. Просто абсолютно без никакво значение. Ние сме много далече от над 20, 30, 40, 50% от приемане на цялото световно население, което тогава реално нещата се случват по-бързо, ако сравняваме с приемането на каквито и да са други технологии до сега. И да кажем интернет, като нещо подобно на биткоин. Първите години е по-бавно, лека по лека забързва и в един момент има някаква експлозия, която за биткоин пак няма как да знаем точно колко, може би цели 10 години ще е, но ще е някакъв тип killer app или нещо, знам ли какво точно ще се появи, където биткоин да решава сериозен проблем и хората да влизат в него пак по техните причини. Някои ще влизат, защото правителството им конфискува примерно имущество, а те ще искат нещо, което могат те със сигурност лично да притежават. Други заради свободно пътуване по света с това нещо, други заради обесценяване на валутата, а други заради някакви игри и тем подобни не толкова важни неща, които обаче пак ще има примерно интегриран биткоин в тях. Да, ти Боб Лукас един така човек в крипто доста време, конкретно в биткоин доста време, пусна един твит, който събуди супер много да, сещаш се веднага, само да сета как беше твита. Твита беше, че след този bull market ще има много дълъг bear market и след това може би нова вълна на интерес. Като тук той коментира цената конкретно. В смисъл, нека да сме, сме точни. Не говорим за биткоин проекти, не говорим за някакви конкретни меме коини, говорим специално за биткоин. Въпреки че той води всичко останало друго ден, но това е друга тема на разговор. Тук ти как реагира на този твит, защото аз разбирам какво иска да каже, ама не съм много сигурен в това, което в правотата на този аргумент. Той спомена 8 години, което е сериозна цифра. Хайде да не е плюс-минус малко да е. 8 години bear market, според мен пак първото нещо, което ми идва, е възможно само след много силен bull market. Да. Защото не може сега да стигнем до 100 000 и да имаме дълъг bear market. Да. Трябва да стигнем висока 6-цифрена сума, според мен. Близо 7. След което е напълно възможно години наред да стоим на 6-цифрена сума, която да играе и надолу и нагоре, примерно пак по-ниска, пак по-висока и това да е дълъг период от време, в който пак да изчисти другите неща, които не са нужни, както в началото казах. Трябва ни за подобно нещо силен bull market. И защо не и този път да е? Аз предния път, защото аз винаги сравнявам и предните два цикъла, които нямат много общо. 2017 в началото никой не е очаквал 20 000 на гаранция на 100%. Просто никой. Дори 10 000 изглеждаше страшно невъзможна сума. При положение, че стояхме примерно на дъното 3 месеца на $200. Да. И $20 нагоре, като видим, тъмън малко така почнеш да си мислиш, айде това нещо тръгна, не е умряло още и падне пак с уик надолу 170-180 и пак си играе. Тогава беше един от моментите, където спрях за известен период да следя. Тоест бях изгледал, то тогава нямаше и съдържание. Бях изгледал почти всичко и нямаше какво да гледам вече. Примерно в YouTube. И оттам нататък нагоре, ако сега повторим един такъв хубав тренд с нормални корекции, да си направим една парабола с в началото по-бавно, а не някакви сериозни движения, след което се чудиш какво става и примерно и аз лично бих продал, ако имаме голямо движение, както ти казах и дълъг период от време да не тестваме 21 седмица. Докато тестваме ли, аз съм си спокоен и не бързам за никъде. Така. Защото трудно нещо може да, каквато и новина да е, може да обърне тренда. Предния път нямахме blow off top, единствения път, когато нямахме. За мен е много малко вероятно и този път да имаме някакъв връх, където да стоим 3 месеца точно на върха. Аз
много повече клоня към Ball of Top. Тоест момент, където да станем силно надценени, да стоим там много за кратко и оттам нататък вече възможен, не знам той откъде го измъкна, откъде е измъкна цифрата точно 8 години. Това е прекалено много според мен. Това са 2 цикъла. Аз съм го следил много внимателно. Това са 2 цикъла. Това в неговите очи са реално след този цикъл, примерно на all-time high, където и да бъде той. Да няма нов all-time high 8 години. Тоест той е all-time high да бъде супер надценен. Това иска да кажа. Нали? Да. Ама при положение, че до сега времето е 1 година на Bear. Да, не коментирам. Може да очакваме 2 години примерно, малко повече, но 8. Като той може, всъщност Bear маркета да е 2-3-4, но след това просто да няма нов връх. Да. Няма да е Bear, може да е примерно ранни фази на Bull Market, но да няма нов връх. Възможно е, макар че Аз ти кажа, трудно да кажем. То цикъл ми изглежда на цикъл на институционалните играчи в момента. Нали? Така тръгва да видим какво ще се случи. Нали? В смисъл, всички най-големи играчи, които в финансовото пространство вече имат крипто отдели. Няма такъв без крипто отдел. В смисъл, аз просто гледам какво хайрват. Който ми каза какви са техните намерения. Интересно, че Джейми Даймън същия ден, когато каза, че биткоин трябва да го баннат, те точно същия ден си отруили крипто отдела. В смисъл, това за мен нали, не е първият път, който го правят този финт те. Нали, по този начин. Има пак мемета в Twitter, където той казва, нали, отгоре картинката е какво казва негативно за биткоин или за крипто и долната картинка е на колко успяхме да влезем, доколко успях да сваля цената. Да, internal chat се едно си пише, да, нали? Да, за думите и действията, ясно кое е по-голяма тежест. Да, този път е цял прах и счетоводните правила в Америка вече могат публични компании да инвестират в биткоин по нормален начин, т.е. без да техните CFO-та да се притесняват като дойдат 3 месечето, дали ще го пишеме като загуба или ще го пишеме като плюс заради биткоин на нашия баланс шит, което е добре. Нали, това сваля малко риска за тези хора, въпреки даже са супер иновативни, могат да ги спират някакви бордове. Само ми изгледа като цикъл на институционалните играчи. И то даже сега ти, според тебе, това движение от 15 на 40, защото то не беше за един ден, то беше за цялата година, нали? Смисъл, коментираме тук цялата година, или 16 на 40. Така като гледаш според тебе, откъде идва като движение? В смисъл, от кои хора го движат това нещо? Ами движението почна не в началото. Голямото вече изкачване от последните 2-3 месеца тръгна след фалшивата новина за ETF. Това подсказа там на Cointelegraph. Подсказа, че явно доста хора следят тази новина, доколко е възможна и видяха как реагира пазара на самата новина, защото пазара не е знаел, че е фалшива в първите минути. Имаше сериозно покачване, сериозна помпа. Не помня точно колко хиляди, мисля, че до 28 тогава качихме, но от някаква по-малка сума. Да, така беше. И аз в едно видео след това го споменах и за мен беше много логично, щом на тази новина пазара реагира така, от тук нататък може да започва някакво фронтрънване. Защото тази новина може да е sell the news. Но самото покачване на новината, а тя беше изненадваща тогава, без някой да знае точно кога ще стане това нещо, това предразполага вече от тук нататък да си правим извода, че пазара е доста подценен и ще говори за тази новина в следващите седмици и месеци. И вече откъде точно идват парите, различни теории има. British Hodl, не знам, следиш ли го, той последно е така доста... От време на време го следа, признавам, не точно, нали? Супер много гледам видеа от време на време. Да. Той имаше видео, че пък чисто легално големите пари не могат да фронтрънат тази новина за ETF-а. И може би има някакви такива персонални акаунти на хората, които знаят за какво става въпрос, но сериозните пари поради някакви легални причини, той там ги изказа, където не мога точно да повторя също, няма как да влезнат. Просто не е легално да започнат предварително преди това нещо да го има. Но всички тези хора, които са в играта, те вече почнаха реклами да пускат, там си гледал Bitwise и не знам си какво. Да. Според мен с техни пари или техни близки хора до тях, пък и ние, ритейла, които сме и ние, които следим по-отблизо нещата,
Пак сме си в нашия малък балон, нали, повечето наши приятели все още или те първа започват сега да питат, или все още нямат голям интерес. Пък и, както казахме, биткоините са в по-здрави ръце и няма кой толкова да продава. Напълно логично си беше да си продължим нагоре. И добавяме и сток маркета, започна с там примерно сега, последните дни имаме нови върхове, но Nvidia, няколко други си направиха нов връх, което подсказва пак на къде духа вятъра. И Феда, като смени политиката, макар че пък, нали, ти може да ми кажеш ти какво мислиш, нали, има в миналото пък исторически, когато тръгват да свалят лихвените проценти, тогава започва рецесията. Да. Така че това пак не е 100% в момента, че трябва да сме напълно спокойни и убедени, че бъдещето е само зелено. Само да вметна, аз не смятам, че бъдещето е само зелено и това не е права линия. Само, че това тук е голяма част от хората според мен го бъркат. Това, че те свалят лихвите, окей, тя рецесията идва. Ама това какво значи за финансовите пазари? Това значи лошо нещо за финансовите пазари, между другото. Защото Феда практически, когато свали лихвите и увеличи ликвидността, защото трябва да се случи и това нещо. И това са две отделни действия, като си им премести леви и десния крак. Те не са свързани едно с друго, между другото. Въпреки че има логика са свързани, но не са. Когато свалят лихвите, тя рецесията хубаво ще дойде. Нали, може и да дойде, може да не дойде, защото, нали, тук малко е спорно сегашната ситуация. Колко ще дойде в Америка рецесия, чисто говориме чисто статистически, не говоря за как го усещат хората, това са две различни неща отново. Тук конкретно за лихвите, това значи, че пазари ще направят някакви дана. Точно обратното. Миналата година, когато Великобритания влезнаха в рецесия и едновременно с това нещо техните пенсионни фондове изгърмяха, нали, това си го спомняш, предполагам, покрай дъното се случи на биткоина. Тогава фуцито започна да прави нови върхове или беше близо до нови върхове. Сега тук нали, фуцито е техния стоков пазар. Така че едното и другото са, нали, това е добре за пазарите, но е зле за нормалните хора като мен и те, които работят на примерно заплата или нещо в реалната икономика. Това е фиат света и колко е изкривено всичко. Лошите новини са позитивни за пазарите, защото знаем, че след лошите новини идва стимул. Добрите новини, аз примерно пак се направих доста изводи. То всяка година и колкото повече време имаме на пазара, се правим нови изводи, но аз примерно не съм очаквал при много сериозна инфлация да имаме такъв голям спад и на биткоин и на рискови активи. А то е, нали, вече след свършен факт имам представа. Като пак е рисково да го отиграем това движение, защото, примерно с спада на пазара, защото пак дългосрочно знаем на къде е духа вятъра и ще се възстановят нещата, но за в бъдеще вече го имам като предвид, че Феда е важен. Феда най-вече или централните банки и техните решения са до края от значение. И колкото повече, защото сега, нали, пак Джеф Бут го казва, имаме сблъсък на все по-развиващи се технологии и все по-ниски цени трябва да търсим. В същото време няма как дългова система да позволи да имаме дори и 0% инфлация, да не говорим за дефлация. Това е абсолютно, защото, нали, има дефлационна спирала, свършва като цяло системата. Така че тая битка само се засилва и това прави този фиат свят, според мен, още по-нестабилен към края. И да, ние вече забравих какво... За лихвите си говорихме и за рецесията и потенциално как ще се отрази това. Аз наистина смятам, че ако дойде рецесия първоначално, логично е всички рискови активи да дадат една задна, нали, за някакъв кратък период от време. А сега тук дали ще бъде една седмица, дали ще бъде един месец, дали ще бъде 3 месеца. Никой, нали, не го знае това, защото това е висока доза на несигурност в една финансова система, която е контролирана от Феда. Ама това да си го да продаваш и да купуваш около такива несигурни предсказания, като гледаш он-чейн индикатори, като гледаш обща ликвидност, нали, това за мен е чисто казино. Нали, това по принцип, аз така го разглеждам. Нали, чисто казино. Ти се пускаш казиното и си мислиш, че ги знаеш работа, ама, нали, може би някакви хора ще успеят. Нали, със сигурност. Нали, но аз не бих си заложил дългогодишното време, което съм вложил в този актив и
парите, за да ги изкарам, за да ги вложа в този актив, нали? В такова казино. Не знам, мен ми звучи супер несериозно. Нали? Но да. Можем ли според теб да сме изобщо береш настроени за някой инвестиционен клас? Като го говорим цялото това нещо и знаем, че инфлацията продължава. Защото реално ние имаме, това професор Красимир Петров нали, го казва, имаме 15-20%, всъщност не знам дали го казва, но според мен имаме едни 15-20% инфлация в България средно. След COVID имахме ударно, да кажем, над 50%, после може би малко намаля. Но как може да сме береш на каквото и да е, при положение, че това нещо продължава? Имотите, ако са на една цена, за една година нямат скок, това означава, че към реално все едно имат сериозна корекция. Но въпреки това са на една цена. Заради инфлацията. Ако паднат 10-20%, както някои хора очакват, това означава 40% все едно спад заради инфлацията. И има ли как да сме изобщо береш за който и да е инвестиционен клас? Аз не виждам. Дългосрочно няма как. Може пак за някакъв нали, злато и каквото и да е, но реално всичко аз очаквам да върви нагоре в следващите години. Въпросът е да избереш най-бързото нещо при най-малък риск. Риск към награда. И когато си направиш много добре проучването, за мен нещо е само едно. Нещо, за което говорим до сега. Биткоин, да. Съгласен съм с тебе. Твоята теза, нали, и моята теза е същата. И то не е заради нещо друго, нали, защото има логика да имаш имоти. Има логика да имаш продуктивни активи. Аз така ги наричам. Смисъл, нали, не активи, които нали, да са пасиви. Примерно апартамент, който живея аз и ти апартамент, който живееш. Ти си чисти пасиви, нали, защото те просто ти носят кеш всеки месец в джоба. Има логика да имаш продуктивни активи, но ако трябва да видим в момента на инвестиционната сцена, по-бързо от биткоин, нали, тук нали, слагаме в една скоба алткоини, нали, така нататък, тя ги слагам като скоба, по-бързо от биткоин, от всичките големи активи, аз не виждам друго. По-бърз кон, така да го кажем, от всичките коне, които аз виждам, нали, тук имоти, нали, ако искаш, нали, но тук едно нещо друго, което като ходя в Турция ми прави супер много впечатление. Аз това обичам да ходя често в Турция, защото там те си преживяват дебати криза тия хора. В смисъл, наистина те много сериозно, много интересно си говориш обаче с хората. Всеки човек, който аз говорих, там има примерно по две работи. Говорим като хора на улицата, в смисъл, аз не знам какви са тия хора, нали. И там е много интересно да видиш как едно общество изживява така висока инфлация, тя е средно висока, ако сравним примерно с други, нали, такива като Аржентина, нали, там е истинската висока инфлация в момента, но като ги видиш тия хора, ти видиш едни хора как в една инфлационна среда те правят всичко възможно да се спасят, да си спасат времето. Разбираш, те бачкат до полуда, само и само си спасат времето, т.е. нали, да спасат някакви пари, да си купат нещо, да си спасат времето. Нали, което е абсурдно. Нали. Това не трябва да бъде чак толкова трудно в този живот да си управляваш парите. И биткоин го разрешава този проблем. Нали. И те даже интересно там е, че са супер криптоориентирани. Не знам дали ти е правил такова впечатление. Нали, но чувал съм от други хора. Аз не съм бил съм на почивка, където нямам много гледна точка, защото всички сме туристи там, цената е в евро. Примерно, ако искаш да си купиш нещо. Да. В евро е обаче, когато платиш, ти излизат турски лири. Примерно с револют, ако плащам. Цената е една в евро, обаче турските лири през няколко дни най-вероятно различна сума ще ми излезе от революта. В нещо ще да кажа, обаче ми излезна от главата. За инфлацията, за това Лин Олдън беше написала за това колко трудно е да си продадеш апартамента, да запазиш някъде стойността за 2 години и след това да го купиш наново. Примерно, ако прецениш това нещо да го направиш в огромна част от света, където живеят милиарди хора, почти е невъзможно. Защото имаш висока инфлация. Дори вече и на западните държави е малко рисково според мен това нещо да го направиш, защото и там за 2 години имота може да ти е спокойно 30-40% нагоре. Но в такива като Египет, Турция, Аржентина, Нигерия, там един куп други, тя беше през няколко различни варианта минала и реално няма как да стане. Трябва да си купиш долари, обаче банките не ти дават възможност при много лош курс може да ги купиш и насилствено могат да ти ги обърнат в местна валута, ако банката прецени, или там пак има някакви нареждания от правителството. Това е ставало с Селър в Аржентина.
Така ли? където Той го той го беше беше казал. разказал. Да, Да, че доларите му ги обръщат и реално за една вечер губи, не знам, не помня колко, примерно половината или повечето. Да. Така че това е 2024 сме почти, за какви сериозни проблеми монетарни говорим. Доста неща поправя биткоин. Добре, за да го завършим така този подкаст, какво си пожелаш за 2024 в криптопазара? Какво си пожелаш ти? Да си пожелаем здраве на първо място, пак за всички, преди криптото. Ами, пожелавам си не много бързо да тръгнем нагоре, а както говорихме по-рано, да е един наподобяващ bull market 2016-2017. Това си пожелавам, като вече аутове и биткоини доминация, дори да не се хванат, няма да има чак толкова голямо значение. Да се похвалим с силен bull market и оттам и адопцията и развитието и да имаме още позитивни новини в тази сфера и хората си пожелавам да си отворят съзнанието към тази технология, да отделят някои им е нужно повече време, за други ще тракват нещата доста по-бързо, но примерно скоро го бях писал в Twitter, най-важното финансово решение за всеки, според мен, понеже живеем в много интересни времена, живеем в раждането на тази технология и бъдещите поколения до някъде ще ни завиждат за това, най-важното решение е кога ще разберем биткоин, кога ще решим да го купим, защото може да сме го разбрали, но да мислим, че сме го изтървали и да го съхраним правилно. Тези неща за мен са, това пак е на индивидуално ниво, фирмено ниво и бизнес и държавно ниво. Потенциала в това нещо е много голям, примерно за Пловдив ние сме говорили, ако го направим града като туристическа дестинация с главната капана, примерно да приема биткоин и хотели, ако има да приемат, ние привличаме, ние мислим няколко стъпки напред, привличаме хора, които знаем от нашите знания, че в следващите години ще са доста богати и ще искат експириенс. Ние, примерно и аз и ти, ако си купим там каквото ни е нужно чисто материално, там нататък ще искаме емоция и преживяване и ще искаме да пътуваме. Та на това ниво за Пловдив, на ниво България, потенциал пак страшно голям. Не знам какви точно стъпки могат да се предприемат, но цялото това вдигане на цената, ако по някакъв начин действаме в тази посока и ние да изцедим нещо от биткоин, ние сме държава, която сме далече от монопола, така че има според мен логика да гледаме в тая посока и нещата се случват по-бързо. Това си пожелавам. Добре, много готино пожелание, Ванка. Благодаря ти за времето, човек, и се надявам пак да се видиме и на живо си поговорим и да запишем подкаст пак след примерно една година да видим да калибрираме нали, какво сме очаквали, то какво се е случило, защото това е много готино като си калибрираш. Аз си гледам, искам да ти кажа, че доста неща, така доста си записвам, аз ти кажа, че си пиша, както ти си кажа, че си пишеш, нали, различни неща. И ми доста калибриращо на моите очаквания ми действа. Нали, така доста по-анкерирам нещата, така че си го пожелавам пак да се видим и да си ги обсъждаме тия неща. На мен ми беше много приятен разговор, така че с удоволствие и на живо и пак тук ще видим какво предстои в следващите месеци и пак да си го коментираме, като пак си казваме, ясно е, че няма финансови съвети, ясно е, че всеки да не ни взима чак толкова на сериозно. Аз, примерно, така казах, моето убеждение е доста сериозно. Трябва да минат годинки за някои хора, за да стигнат според мен, пък и за мен, и за всеки. Така че на някои моменти мога да звуча малко така, като изперкал, но да. Да, виж, има една поговорка, която майка ми е казала. Тя е много интересна. Виждам крипточашка и аз имам крипточашка, но не е тук в момента. Ами да, това е още от първите подкасти с Пламен. Много готино. За да успееш, трябва да мислиш различно. Тя не го е казала, сигурно тя не го е измислила като сентенция, ама ми го е казала, като бях много малък. Така че за да успееш живот, трябва да мислиш по-различно от останалите. Така че това, че може би, че изглеждаме изперкали и това не е инвестиционен съвет, нали? Може би е правилната посока. Така е. И на самите пазари мисленето в контра на всички
Особено по-дългосрочно пак. Не говорим така краткосрочните движения, а пак със сигурност е само от полза. Да, добре. Благодаря на всички, пожелавам успешна 2024 и до нови срещи. Чао!